Не си отивай. Ти сън ли си? Или ти има Мария Рейноса? Аз съм. Аз съм Хосе Сантос. Но какво правиш тук? Облечена като болногледачка. Дойдох, за да се уверя, че си жив. Чувствам се виновна за раните ти. Не искам да умираш. Но вече си отивам. Не, почакай. Моля те. Трябва да ти кажа нещо важно. Аз не съм убил Клаудио Карвахалес. Не съм го убил. Аз съм невинен, Мария. Моля те, повярвай ми. Умолявам те. Повярвай ми. Моля те. Пусни ме. Ах, ти ли си мошенник такъв? Майко мила, пак същият ненаситник. Ах, колко е малък света и колко е велик Бог. Виждаш ли колко бързо те намерих по пътя си, мошеннико? Внимавай сега. Слушайте, изчакайте. Искам да сляза. Не, миличък. Няма да стане. Докато не ми върнеш дрехите. Внимавайте, какво правите? Айде, защитавай се. Хайде. Я сега да видим. Щом не искаш да се биеш, бързо ще се оправя с тебе. Ела насам. Чакайте, оставете ме. Какво да правим, докторе? Незабавно в спешното отделение. През всичките тези дни, през бълнуването ми, мислих за теб, Мария. Исках да те видя. Исках да те помоля да ми помогнеш да избягам. Ние с теб бихме могли да започнем отново, далеч от тук. Мълчи. Не говори глупости. Не са глупости. Ти ме обичаш. Знам го. Чувствам го. Ти ме обичаш. Обичах те. Обичах те много. Но ти беше способен да убиеш от ревност. И сега те презирам. Искам да те забравя. Кълна се, че ще те забравя. Обещавам. Ти не искаш да ми повярваш. Не можеш да повярваш на невинността ми, Мария. Добър ден, докторе. Добър ден. Аз съм детектив Гусман. Имам съдебно нареждане да преместя Хосе Сантос Рамант в затвора Сан Тинтин. Хосе Сантос Рамант ли? Но това е невъзможно. Пациентът не е изписан още. Съжалявам, но това е решение на съда и не подлежи на обсъждане. Извинете, заповядайте в кабинета ми да го обсъдим. Искаш да ме забравиш. Но не можеш. Погледни се само. Погледни се. Облечена като болногледачка. Ти си излагаш на опасност. И всичко това. Само за да ме видиш, Мария. Това е последното безумие, което правя в името на тази любов. Любов, от която се срамувам. Няма да ме видиш никога повече. Ще напусна Коста Брава. Ще замина далеч от теб. Не искам да те виждам повече. Заминаваш в момента, в който имам най-голяма нужда от теб. Извинявай. Извинявай, че те
че те забавих. Върви си. Но някой ден ще съжаляваш за това. Някой ден ще научиш, че аз не съм убиецът на Клаудио Карвахалес. Някой ден ще разбереш, че съм жертва. Че съм попаднал в клопка. Тогава ще потърсиш начин да ми помогнеш. Но ще бъде прекалено късно. Има улики. Всички са срещу теб. Твоята дума срещу тази на много свидетели. Добре. Виждам, че е безполезно да се мъча да те убеждавам. Искам само да ми обещаеш нещо. Нищо. Не искам да ти обещавам нищо. И слушай ме, моля те. Моля те, Мария. Не. Не. Отказваш ми? Хайде, докторе, подпишете заповедта за изписване на Хосе Сантос Рамант, моля ви. Подписвам против волята си и ви предупреждавам, този пациент остава под ваша отговорност. Има инфектирани заразни рани, които всеки момент могат... Край! Край, докторе, стига истории. Подписвайте и бързо. Изнудвачи. Разбойници. Излезте незабавно тук. Вече виждам, че е безполезно да се опитвам да те убеждавам. Само искам да ми обещаеш нещо. Нищо. Не искам да ти обещавам нищо. Моля те, Мария. И слушай ме, моля те. Не. Евроком представя колумбийският сериал «Хубавата мексиканка» с участието на Адела Нориега, Фернандо Аленде, Хулио Сезар Луна, Мария Еухения Давила, Маргалида Кастро, Сезар Мора, Bruno Díaz y drugi. La playa con tus manitas, las estrellitas las enjuagabas. Tu cuerpo del mar juguete, nave al garete, venían las olas, lo columpiaban. Y cuando yo te miraba, olvido con sentimiento mi pensamiento. Музика – Ариета Урибе. Режисьор – Карлос Дуплат. 83-ти епизод. Говори. Кажи ми, какво искаш да ти обещая? Господин Хосе Сантос Рамант? Да.
Макар вече да не е президентска кола, трябва да бъде винаги в отлично състояние. Желаете ли нещо, Каталина? Колата си ли търсите? Да, господине. Доктор Аугусто Сантос се откара. Не правима ми, Каталина. Би трябвало да сте горда, че човек от ранга на доктор Сантос е оценил толкова високо скромната ви кола. Чувствам се много горда. Ето, така ни харесвате, Каталина. Ромеро, закарай госпожицата от тях. Вземете една от официалните коли. Не, господине, не се тревожете. Ще се прибера с автобуса. Вие решавате, но не искам господин Сантос да бъде набеден, че е нетактичен заради вашите капризи. Напротив, господине. Както вие казахте, гордо се за мен, че е взел колата ми. Здравейте, хубавице! Вие какво правите тук? Ами, проследих ви. Вие, Рамант, се качете на носилката, а вие, госпожице, моля ви, помогнете му. Къде ме водите? Във военна болница, там ще бъдете по-спокоен. Кои сте вие? Ние сме официални пратеници, не се тревожете. Защо ни заплашвате? Трябва да говоря с доктор Контрерас. Ще го повикам. Кротко, кукличке. Никой няма да мърда от тук. Почакай! Какво става? Хайде тук! Ела бързо! Стойте, ще го уредим! Ще го уредим! Ей! Почакайте една минута. Аз ще ти оставя пари тук. С това се покрива сметката и вече сме квит. Разбираш ли? Добре. Приемам. Макар, че би трябвало да ти взема нещо отгоре, защото онзи ден... Но защо? Моята гордост остана много наранена. А моята? Или ти си забравил, или може би мислиш, че аз съм някоя квартална... Забрави го. Слушай, виж това. Ето, ела да видиш. Да? Този бицепс как ти се струва? Твърд като камък. Разбира се. Да. Леле, а като си помисля, че двамата танцувахме, аз си казах, ей, тая женска е стегната само за обяздване. Я кажи сега, какво стана онзи ден, когато те оставих завързан за кръка на леглото? Какво направи? Ами, изкараха ме с ритници гадовете. И трябваше да шофирам по долни гащи. Разбира се, криех си лицето с фуражката. Какво му направихте? Каква е тая инжекция? Какво му сложихте? Не крещете. Млъкнете, ако не искате да ви запушим устата. Значи, ти бягаш от правосъдието? Е, да, но казано по този начин звучи много силно. Да кажем по-скоро, че съм емигрант от затворническата система. Така, емигрант, облечен като мадама. Виж, така се случи. Благодарение на Томасита, готвачката от затвора, която ми даде дрехи и на която съм много благодарен. Бог да я закриля винаги. За какво престъпление беше в затвора? Ами виж, може да ти прозвучи банално, но бях затворен заради любов. Чиста любовна история. Да, грешката, която допуснах, вече позволих животът ми да се превърне в нещо като радиороман. Да, бедното момче, което се влюбва в принцесата от приказката. Синът без баща, жената без съпруг, свекърът отмъстителен. Онзи следобед, Карлос Хуанчо Сагун, когато наричаха Каланчо, бе
прехвърлен в ужасния затвор заради невъзможната си любов и от тогава не може да види повече лицето на любимата си. И като връх на всичко, тя, любимата му, се омъжи за друг. Чакайте следващия епизод. Виж, говоря сериозно. Сега вече разбираш ли, че не съм престъпник? А напротив, аз съм жертвата. Каланчо, ти си голям измамник. Но знаеш ли? Не знам защо. Но ти вярвам. Благодаря ти, братко. Благодаря. Слушай, струва ми се, че това е началото на едно хубаво приятелство между нас двамата. Дай си ръката. Имелда? Да. Не ти ли омръзва да четеш по цял ден тия блудкави истории? Не са блудкави. Разказва се за невъзможна любов. Точно това харесвам. Да, разбира се. Уважавам вкуса ти. Разбирам какво искаш да ми кажеш, но си мисля, че вече е време да започнеш да излизаш, да се развличаш, за да можеш да преодолееш мъката си. Днес излязох по-рано от обичайното от консултацията си, за да те поканя на обяд. Къде? В един нов ресторант близо до плажа. Искаш ли да отидем? Не, не искам. Искам само едно нещо. Какво? Да се разделим. И колкото по-скоро, толкова по-добре, защото не издържам повече. Не мога да понасям повече нито тази къща, нито нищо. Не понасям и теб. Но защо? Единствената ми вина към теб е, че те обичам, Имелда. Сега ще излезем с Бони и вие ще вървите до него, като носите този серум. Сякаш е едно нормално преместване. И изобщо да не ви минава през ум да викате или да бягате, защото ще започнем да стреляме. И този господин може да умре. Вие знаете, че четиримата сме въоръжени, ясно? Да. Само ви моля да ми кажете, къде го водите? На едно място, което няма да забравите никога, миличката ми. Извинете, госпожо. Говорете, говорете. Нося ви една добра новина, госпожо. Нарежданията ви вече са изпълнени. Хосе Сантос Рамант, убийцът на сина ви е в ръцете на хората, които ми наредихте да наема. Много добре. Но Аугусто не бива да знае нищо за това. Добре, госпожо. Както искате, ще изпълня желанията ви, но като познавам доктор Сантос Ирсагарай, това никак няма да му хареса, госпожо. Кого го интересува, харесва ли му или не? За сина ми трябва да бъде отмъстено. И то не как да е. Затова Хосе Санто ще плати за престъплението си в най-мрачното място на Коста Брава. Затвора е Слабон. Сега вече можеш да почиваш в мир. Вече ви казах, че с вас нямам за какво да говоря. Е, да, но аз искам да ми изясните някои неща. Защо се отнасяте с такова пренебрежение към мен? Защо ме отхвърляте, хубавице? Много неща у вас не ми харесват. Отношението ви към Магдалена, маниерите ви, начина на говорене. Говоря както си говоря. И не мислите ли, че щом ще ставам бикоборец, ще трябва да се приспособявам? Вижте, друг път ще говорим за това. Сега искам да вляза в тази болница и да посетя сина си. Идете си, младежо. Оставете ме на мира. Добре, добре. Заповядайте. Аугусто?
Докторе, донесох ви този бульон. Ще ви повдигне духа. Много ще ви помогне да се освежите. Благодаря ви много за грижите ви към мен, Адалхиса. Но мисля, че за моите мъки няма лек. Напоследък Имелда само стои и чете там до прозореца. Според мен очаква Каланчо. Все още ли мислите, че тя му е помогнала да избяга? Сигурен съм в това. Не, докторе. Не му е помогнала. Сигурна съм. Вие знаете да живеете. Вие сте обикновена жена, но разбирате живота. Дайте ми един приятелски съвет, моля ви. Разведете се, докторе. Не се измъчвайте повече. Пуснете я на свобода. Живейте си живота. Опитайте се да я забравите. Има ли са план за бягство? Има ли са план, но няма да избягат. Няма да могат да изпълнят намеренията си. Къде отивате? Прикривайте там. Стреляй! Какво става, Аугусто? Не знам какво става, нямам представа. Аугусто! Спрете! Спрете! Филмът е подготвен за излъчване от студио Спектър по поръчка на Евроком.